През последните години все повече български учители в чужбина са убедени, че учениците усвояват трудно учебния материал. Сугестопедията на професор Георги Лозанов, разработена през 20 век, се опитва да бъде полезна на мигрантските деца в Англия и Австрия. Как да ги научим по-лесно да учат български и традиции, и историческо развитие, и малко география, бит, всичко, от което могат да се гордеят. Като имаме предвид, че много или повечето от тези деца са деца от смесени бракове и на тях първия език се явява вече другия. Ангелина Караславова е сред откривателите на Българското неделно училище във Виена и е убедена, че сугестопедията за неделните училища ще бъде полезна, защото възпитава удоволствие от ученето, което е важно за ученици, които посещават училище 7 дни в седмицата. Материала така поднесен, че детето да го разбира и да иска да го разбере, да му бъде интересно, да може то само да потърси в медиите повече за това нещо. Блоково, интензивно, в глобална форма, художествена. Точно така работи и сугестопедията – превантивна педагогика, която да запази любовта на децата към учебния процес. Това, което ние го наблюдаваме вече на база на една изминала учебна година, работейки по този метод, е изключително желание на децата да учат, жажда за знание, изключително ниско отсъствие от гледна точка на заболяемост. Тоест децата боледуват по-малко, което ние го свързваме с средата, обстановката и целият терапевтичен ефект, който спомага децата да се чувстват добре. Междучасие няма, а думи като трябва и грешиш не съществуват. Набляга се на психологически ефект, връзката учител-ученик, начинът по който изглежда класната стая. Материалът се учи от общото към отделните елементи, а резултатите са шокиращи за модерното образование. Децата се научават да четат, почвайки да четат цели думи и изрази, а без да се налага да сричкуват и най-накрая научават азбуката. Децата се научават между 3 и 4 седмици да четат. При ученето на чужд език нови курсисти се научават на основните терминологии, на базови разговори в рамките на една седмица. Да речем картината и отдолу изписана дума, но вътре в картината е и елемента буква. Значи ние не отделяме елемента от цялото. Елемента е в цялото. Всичко е в една обща, хармонична, художествена цялост. Това започва от приемането на детето. Основната идея не е да се сменят учебници и учебни програми, а начинът по който се представят. Не мозъка да бъде учен как да стигне до целта, а да бъде оставен сам да намери пътя към пълния си потенциал, за да се стигне до най-интересното наблюдение на сугестопедите. Децата да не харесват най-много петъка, защото няма да има училище цели 2 дни. За BIT новините от София, аз съм Цветин Филипов.